Какво ста хора? Аз съм Хрисефен и в днешното видео ще ви покажа как аз и Никата се представихме на OG Community Cup, който беше за скин. Топ 1000 взимат скина, ние бяхме топ 1080 на една точка, малко мат беше положението, но game is game. Ако искате да ме подкрепите, можете да отидете в шопа, са Хрисефен и нека преминем към видеото. Тук има два човека на атака, ще знаеш. Даде ми стива емка. Седи ми я. Карах друга. Хареса ми ям. Ще и кинем ли? Давай, ще и кинем. Тя не би трябвало. Те нямат мат с тия. Кон? Кемпа ги. Ей го е. Крак! 100 крак на едно. Дед. Найс. Друга е на малко. 26 лайт. Найс, бе. Взимай. Чето уим. Окей, да се позиционираме някъде по средата и зоните ще плуват горе-долу. Ехе. Баща Къде? ти да е, бе. Пак същите. Мале, брат, как? Чакай, трябва да пия бик. Даже два трябва да изпия. Брат и гранат. Аз ти казвам, гледай това колко троши. Почти му ги вкарахме между другото. Нямам ракети. Те са други тия обаче, дай са... Има друг тим. Кой да се? Тук на мене, директно изскочим. Ама... What? Чил сме. Тук има и... Бат! Тя ще ни пайтам. Даде ми бик, идвам. Дай го тимейте му. Пия бик. Тия си киват обаче. Фърлих им на граната. Чопвам твоя. Летат некви. Найс. Изчакай, спри да се файт, ще има много тимове. Много тимове са, брат, внимай. Идвам към тебе. Пилвам аз, знаеш. Идвам. Уш. Тия два бига, това не е наше. Давай. Кой бе? Ела, просто стой тук. Наше ли? Не. То матвам с то дърво. И аз съм толкова. Опа! Ехе. Ще няма. Чай тихо. Шейкем. Един биг я тръгна да го пия. Чай, над един. 100! Найс! Пис! 30. Ева. Взимам маца. Добре. Имам маца, ако искаш мога ти дам. Метах им граната. Найс. Внимай, протектвамата. 0-0 това дърво да маца. Чай, лети някакъв. Лети! Кракната едно на едно! Дед! И 30 на другия, внимай! Той се отказа. Внимай само. Мале, рокет лончер, взимай златен. И бандажи. Ама имам една ракета с него. Добре. Аз би ги... Чакай. Вкарах го в бокса. Не. Пустана, бе. Хитнах някакъв. Не, той просто са такова от водениче. Добре, няма ги харча за простоти. Гледате. Добре. Аз имам 5 гранати, брат. Чакай. Виж колко е кринч това. Чай, то тук има чисто ново дете се сложа. Какво имаш? Аз имам такова някакво тъпо. Дай. Аз имам от синьото, ама то синьото е много тъпо. Не, то синьото е нагоре. Те стреля. Добре, направих. Те му ебаха майката между другото. Те ще го убият. Дед! Хитна го един път. Дед! Давай. Това са тегавите горе, брат. Чу? Имам мац! Връщай се,
От този сезон имам такива сламани върстях и така. Стреляй там! Давай, давай! Дай! Малека, колко съм умен на тъпата игра, брат. А та има пратка! Имам ли такъв джампад? Нямам. Имаш ли? Имаш ли от този си жълтия? Стреляй! Чай, че ма кръкнах. Не се го пак. Бик имаш ли? Не, отивам за него. Абе, Хрис, дай да киваме бе, ние сме само до... Стой! Чули бе? Давай, чакай. 4 отбора. Не ми даде това. Ма добре, 4 отбора са. Добре, изчакай, брат, това е много риски. Мога ни клъчнат, аз съм на малко. Добре, да, това е малко. За малко да... Чакай, ела тук. Моля малко метал, че съм 50 метал. Трябваше да го тарапна това. Чакай, че ти е много спамът, брат. Найс. Айде. Учите. Чакай. Опа, да. Да, чакай сега ще го... Стой. На. Thanks. Просто трябваше да го тарапна, брат. Тая пратка беше много важна. Какво? За лута. Е тук. Чай, то тук имаше някакъв лут. Взех мац! И аз взех. Мац! Не трябваше да А чай взем хайдо, е! Ма нема, той има хай. Няма! Аз съм на хай! Ето го! Ето го хая! Мина го! Който е путка! Просто ела на хай! Еге там долу! Чилвай тук! А не чопа. Не, чопа, той не може чопна. Добре, я го бомбандирай просто, брат. Че? Стой, че тя тая граната е тук. Бомбардирам другия. Ай, памо, майката. 33. Кракна да едно. Минус 33 лайт. Май. Криш, ще умреш с медките, брат. Добре, връщам се. Има 30 секунди. Да, аз го виждам. Нищо не е станало, чил. Ма съм отгоре. Той ще се гърми това. Леко, брат, да не умреш. Моля да. Се едно лайт! Мале. Не трябва да тролим. Добре, имам тактика вече. Има даже 2 честа, брат. Не, той ми наби револвер. Добре, идвам, брат, идвам. Те ни заминаха шилдовете, брат, не трябваше ходим никъде. Май лад, брат, аз съм най-ще добри. Снайпнаха ме. По-добре бега, идва, близко е. И то ми наби хедшот с револвер. То да не е читър, бе, брат, това револвер Не не е ме. читър. Сега ще го чекна. Да видя дали има много пиар. 6. Не го намирам, бе. Брат. Найс! Имаш ли един билд? 0 си. Имаш ли 0 си. Найс, бе! Бик. Имаш 200 мац. И то метал. Добре, брат. Чакай, не го пий, ще го фелнеш. Добре, давай, пий го. Добре, пичага, що ми цъкаш така, бе? Имаш 140 мац още. 100 мац. Найс. Не дей си с скопнатия се отрефа, много е бат. Найзо е! Ти стъп с това, брат. Гучит. Той пиче 17 пиар. Не ми... С 6 вътре в помпа. Чай. Найс. Гуд. Влезна с рокета. Мисля, че това е друг тим даже. Нямаше какво направи. Тук има медкиди, брат. Оставам ти мац. Има 500 мац тук. 500 мац. И медките. За тебе точно. Има медкит, брат.
А теб знаят ли те? Не. Много съм вървам. Аз не знам как умрях. Аз наистина не знам как умрях. А, то това влезна, той тебе те кръпна. Това как влезна? Наистина не знам, те го таймнаха много лудо. Чилни тук, просто той на едно място. И не мърдай, те не те знаят. Знаеме. Той е един. Бах ти тегавата ситуация сме, брат. Няма. Има рокет, внимай. Нис. Хилни. Хилни си по-добре, имаш много мац, брат. Той има Той биг. има биго, разбах. И то 2 бига има. Браво, бе! 3! 3 бига, брат. Я пробвайте се файтвате още с мене, брат. Моля, затвори ми. Добре, ти си локтин. Много тежко. Кой друг иска? Стой, да, на ти мац. Ще ти си дропна целя. Просто ти дропвам, брат. Добре, стой. Само да се оправим, когато можем да... Вече мисля, че сме чули. Добре, да. Да, те са точно на дъсти депота. Има шанс да ни кинат тия. Да дойдат на боксфайт, брат. Само това искам. Добре, пак спавам лайнара. Добре. Не го... Това той ли е? Чата, да. Не, той е бил. Дигнаха се. Дед. Не. Дерде. Найс. Трябва да взема хил, брат. Има метки, трябва да го взема, на едно съм. Какъв мат си? Взех пестин метал, съм макс дърво, 90 тухла. Трябваше да метки на... Лава. Идвам. Метайн. Мале, за малко щех да умрем. Ах, брат, ти ще гуш. Хрис на 70 лайта, брат, спрейни го. Кой? Ето там, минус 70 лайта, да. Убиха го. 4. Това на мене. Брат, Христора, че го сема. Няма нищо, чу. Продава. Идвам към Той теб. пада на земята, той пада на земята. Не, другия е по-нагоре. Има още един дете на къщата. Той Точно. там падна на нищо. Да, има един дете отиде по-напред. Взимай чест тази. На едно. Найс. Спама го. Кракна на. Дете. Браво, бе, луд. Пил. Трябва да го взема това. Взема. Суръп. Да. Тама ми трябва да 75. Има ли как че яде хем суръп, хем биг шилд? Не мисля. Защо пратките под земята? Не, тролна. Строй ако трябва. Добре, че билднах, брат, иначе си умирах. Двама! 60 лайт! Ей, мамичката ти мърни. Ние защото не сме пре... Виж ги, бе. Дед! Хилнаха го. 20 лайт! О, пия мет. 100! Кракнате! Дигна го майка му. 30 лайт! Дед! Другия на едно! Къде? Долу! Дед! Get the fuck out! Имам 80 патрона между другото. Колко маци? Да, вече строй. Всичко най-лошо. Тук сме чил. Добре каза.
и даже има хора на нас. Прав си, ама според мен си струваше риска да пълваме. И без това вече... Не, трябва да чилнем, брат, топ 8 сме. Топ 4. Да, видех. Паднах долу, брат, паднах долу. Внимай за те отгоре. Ин съм. Че ще направиш ти, моля малко метал. Ма аз имам 500 чу. Много пестъпо. Вземи. Виж ги бе. Спами! 33 лайт! Интересно ми е дали ще офъскат тия. Лайт на едно! Чакай, чилни. Той сега отгоре ще почне да ги спрева. Дем то на едно, найс! Лайт на едно! Дед! Взеха ми кила. Солото е. Имам макс патрони, ела. И аз съм макс патрони, вземи че ми. Идвам. Долу съм. Кракнаха ме, ама нема нищо. Той е соло. Пада. Не нахайте. На мен? Сто! Има шилд, почти го кракнах. Нахай съм му. Цъка. Взе хайт! Найс, бе! Те падат така, ще давай тук. Да, аз съм тук. Но той... пъмп ми даде. И тактикал. Имам чест. Взимай. Чакай, внимай. Дай биг, дай пъмп. Ела. На тия патрони. Те със сигурност нямат помпа. И двама. Чакай, не дей пиква така, че ми трябва материал поне. Аз имам 60. Да, варим. Само да не умрем от тях. Един е на хайт. Вътре в къща съм. Дай едно! Дед! Найс! Другият са катери. Дед! Не. Това е уния дефаут. Чопнат. Набих му някакъв шилд. Имам много мац. Аз не. Те ще пуснат. Ела ти дропна. Падни на мен. Има 100 мац. И малко метал ти дам. Снайпер. Сори. Дай се умитаме. Те взеха, брат. Ще ги файтнем ли? Не, аре. Аре. Страхме да не го усерем, брат. И мен ма хитнаха мамичката и мръсна. И ще сплитна мац, нещо такова. Добре, ама... Брат, да варим докато тия ги гледат. Давай. Сори, че сега ти казвам директно, ама трябва... Не, бе. Имам гранатки, брат. Чай аз да ги взема. Взем бандажите. Аз имам 20. Бандажи. Колко ще напред? Тук. Е тук. Маля, много чил ротейт направих. Всички се бият. Давай. Поне така мисля да е, ако... Да, и аз съм на същото мнение. Внимай от тях. Бокснаха се едни. Тя са тъпи, брат. Тихо. Тя са... Боксват се веднага. Тихо. Внимай от там от тях. Внимавам. Тук съм. Ама тук всичко това да се случва, това никога няма го виж 2017. То тогава не се строял даже. Не дей молата, брат, не дей молата. Човек, ти си единствения на 100 HP. Жибе! С 37 лойт! На дефолта! Не дей. 50 патрона съм. Не бе, вземи ги, аз. Да го хичах снайпа ми. Мале, тия тъмън да ги е бъв майките и те тя ги е баха. Грали малко с него. Ама, типа, ако пикнеш и те такова ти. Тия какво служиха 10 000 трапа на едно место, бе? Тя се бил долу. Забелязах. Не бе, дека се файтат. 3 зоната ще пълне, точно е тука. Дед зона ще пълне, ласт зона ще пълне. Не се знае. Може и към нас да пълне. Добре, ще оставя Маръка и там да видиш просто. Оп, Хрищо ги знае. Тука ще е. Не, нека да бъдат по средата, ама за сега сме и тая. Чакай, стой. Не го тарпай сега, не го... Не бе, направих един бокс.
Защото да сме по-близко и да имаме повече... Разбираш? Брат, те са някакви трагични, брат. Те двам стоят тия. Поне е тук да бях. Мистер Севич е 10 игри, брат, на соло кешка по 50 точки. Дали бе? Еми той е на бая пинг, кой искаш. На 80 пинг е. Между другото има 4 солота. Топ 10 сме. Некой соло, брат, с един спърп е така да ни дойде тук да ни поздрави, да ни види как сме. Да ни даде да ти пине малко ракичета. Да гутна това сорче и така. Жги бе! Слушай ли, брат? Кракнах! Хитнах един път и му кракнах шилда, той просто не много се тъпи, брат. Аз съм по-съгласен, вместо да вземем хил, брат, това соло да дойде да ни даде спърп и да избяга. Не, е по-добре точките. Ба, то нещо се разтарпва там. Имат някакъв мат си излишен. Лагна ли ти бе? Чай, че се биеш от една теви камбана, то му кръшна. О, те го лоби спрейнаха много тежко то. Не, остави. О, те ни скачиха отгоре ли бе? Добре, не дей гледа повече. Те се сбиха. Ого. Дай малко метал. Дай ми 50 метал. Не бе, не 100 бе. Добре. Аз съм 150 чил. Аз съм 200, ама хубаво. Даже, трябва да майче още 50. Не бе, лут ли си? Тука някой се хилва, ама. Топ 7 сме. Има много солота, не 3 солота са. Има някакви точно над нас И сме. някъде. Още ни чичо. И аз вземи направо ще сплитна метал. Чай, че това нещо ме стреля и... Брат, аз. Стига стреля бе. Не сме. Не сме. Надолу само не дей това малко. Едните са на хай, другите са на лоу, това е. Не, моля се, те ще следват, брат. Поне топ 2 трябва да фанем със сигурност. Не мърдай, те не трябва да знаят, че сме тук, не дей става, не дей, нищо не дей. И даже над нас има покритие, да не ни спамат точно. Значи трябва да идем малко напред, нали знаеш? Не, чуй сме. Тя е там, да, трябва да отидем малко, ама ние ще го търпнем. За сега изчакай. Един падна, кемпи брат, нека в кемпи. Над нас е. Точно е тук са, внимай. Да. Я. Чакай, че ти имат... Тия са над нашия ни мол ни дропнат бе. От нас. Това не ме кефи тази минимална зона. В кона! Найс! Умирам! Аз го отчувам. Не! Ауткил бе! Сам е тука! Еми... Деба, нищо. Взели кила? Финишна го, да.